Ама кефе, това така са жуп. Много готино. Здравейте хора, аз съм Дидо. Здравейте и добре дошли в нов влог. Не е имало много време влог. Днеска е един много специален влог, защото, приятели, ще въводя при новата ми кола. Купих кола. Събирах пари за кола от много години, между другото. От 8 години никога не съм шофирал, 15 години имах книжка. Записах се на опреснителни и искам да ви кажа, тук малко ехо има, но тук избрах да направя началото на влога. Все още живея в квартирата ми, писна ми да живея в тази квартира, вече нямам търпение да се преместя скоро. Но сега отиваме в новия ми апартамент, където го правя, ще ви покажа някои нови неща и ще ви покажа колата, която под секрет е Honda. Ама повече за колата ще ви кажа, като отидем на място и я видите. Искам да ви кажа, че от 8 години насам, от както се занимавам с YouTube, имах една като касичка, където всеки месец гледах да отделям някакви кинти за някой ден, когато си купя кола, някой ден, когато искам кола, да си купя. Така че дойде този момент, защото в този новия ми апартамент там малко трудно без кола и трябваше да се случи. Харесах една, взех ми я, вече е моя колата. И нямам търпение да я карам, още не съм е шофирал. Бях на опреснителни вече един курс. Да, с кола карат се справя много добре за човек, който 15 години има книжка и никога не е карал от тогава. Така че искам да ви кажа, че нещата може би ще са готи. Надявам се да ви хареса този влог. Понеже съм в подземен гараж, малко ще е шумно, така че както и да е, запознайте се с Honda. Не съм измислил името на колата още. Няма име, това е колата ми. Бум. Не знам. Чайте се. Добре, това е Honda Civic 2018. На 150 и няколко хиляди километра съм е купил втора ръка, разбира се, нямам пари за честно това, но колата е много добра. Общо взето, много макефият преве. Фаровете, ако голем примеж да става кола, между другото, като я вземем, че ходехме на бултракота, че на глупости, че проблеми, че сега трябва да се сменя гранажен ремък и други лудници и какво ли не. Абе, рип пари с една дума, много макефият фаровете са брутално яки. Да, това е, той е трим леко спортния с тези пластмасови решетки, не знам колко се виждат са, но са много готини. Свалих си в момента номерата, аз съм с такива временни номера, че трябва да ходя до Бургас тези дни да я регистрирам официално. Но да, ви я покажа отзаде, по ще ви покажа и отвътре, разбира се. Малко е шумно тук, понеже нали знае, че в подземните гаражи трябва да има, е това се включва и почва да смучи, защото не, няма изпарение, някакви гадни работи. Много яко. Хетчбек 2018 Honda Civic. Те са ключовица вътре в това. Топец. Голям багажник. Много макеф е това е тук. Отгоре хоп да се го таковате. Като имате нещо. Да, е такова дупче са едно ма дразни. Тая гадна дупка, виждате ли? Ма ще оправя по някакъв начин тази дупка. Гадна дупка има на това нещо, което са направили. Трябва ми резервна гума. Не знам, трябва ли ми хората подат ли резервни гуми? Няма резервна гума. И какво беше от това? Знам, че трябва да имам триъгълник. По жаргасите ми какво беше? Още трябва да си купя. Между другото, още не съм е карал колата, тук само напред-назад правях. Още ходя на опреснителни, както казах в началото на видеото. И честно си кажа, доста бързо научих. Сега така напред-назад я дах, беше мега готино. Мама кефети джантите са портани. Е супер готина количка е за моята възраст. Мисля, как 8 години събирам пари за кола в една друга сметка, където просто викам, тук ще вкарвам по малко и някой ден ще се взема кола. И така стана. Чайте влезем вътре. Така, тук съм мъчах някакви андроиди, карплейови да правя лудници. Чайте да я запалям. Мама кефети това така са жуп. Много готино. И мога да отсподим вече спирачката, автоматик разбира се. Фул екстра е май колата, доколкото знам. Какво знам аз? Нищо не знам аз. Той се от над страна екстрите, който разбираше, знае, той се от другата страна екстрите. Имаме задна камера, предна камера. Не, предна нямам, само задна. Имаме много яки неща като цяло. Той се ми намерата тук долу. Добре. Не знам какво да ви кажа друго. Как ти да влизаме на парк. Отпускаме. Няма да я караме сега, като си изкарам още няколко курса, тогава виждаме така, още няколко курса, като се изваря. Тогава. Сега утре ще ходя пак на Миши Бедах, много яко. Хоп, няколко курса, като отида на такова бе. Опреснителни, ходих на един ден. Беше много яко. Вика за човек, дето не е карал 15 години,
доста добре съм се справил. Утре ще карам пак, после още един-два пъти, накрая ще го взема учителя с мене в това. С мене в колата ми. Той последния урок ще е в моята кола. Той ще е до мене, ще ми дава насоки и работи. Аз ще карам моята кола да се свикна и на нея. Мисля, че е много готино, не знам. Честно ви кажа, никой не ме е кефал да карам, обаче сега като взех колата, чеки не издържам направо да карам, много е готино. Тук има много яки неща, много място има тук. Това кеф е много. Опа, стана тихичко вече. Ай, сектор. Абе, ево е. Ево е тук сенцка това. Козаря, моля цъкна. Моето, то не е толкова светло, но да. Тук има много място, ма кефе. Тук има за зареждане на телефон. Отправим още едно за зареждане на телефон. И някакви други неща има за кафенца, мафенца. Седалките са много готини, не са някакви кожени, аз не харесвам кожените, са някакви като много приятна материя. Кой посета е това карбонината, много готино допринася. Но там има реклама, трябва да я махна на етап. Не, гледайте тази реклама. Мобилен не са ма спонсорили, аз като скъх някой да ма спонсорира за кола, никой не ма спонсорира за кола. Както и да е. Той е количката, хондичката. Те първо ли мисля да правя още влогове на нея. Примерно, сега ви я показах само отгоре. Искам отвънка да я измия на автомивка, да я се оправи, тогава да е по-обстойно да я разгледаме от всякъде. Кажете, ако ви се гледа такова видео. И видео, може би, в което карам колата, когато си взема още два опреснителни курса и после си карам самичък, ще се сложа една камера дашборд, ще сложа една камера тук на гърдите GoPro и ще караме колата. Просто е така, да видите как един новак се пристрашава да шофира самичък и то в София, защото честно ви кажа, 2008 си изкарах книжка и съм за 14 години, 15, даже 2007 края, началото, вече не помня. 14-15 години, никой не съм карал тогава на сетне, откакто извадих книжка, имам златен талон. И колкото говорим този златен талон, аз не мога да карам. Не бе, мога да карам, но един карах. Той мирише много яко. Оня ден карах, нали това викам. Оня ден карах, карах Volkswagen Passat 2000-та година автоматик. Аз на автоматик си вземам направо опреснителните, защото съм си купил кола автоматик, за какво да вземам на нещо друго. И то и то, приятели. Сега искам да ви съкачим горе в... секунда. Секунда, че е леко шумно, така, хоп. Малко по-добре. Сега ще се качим горе в апартамента и ще ви покажа прогреса по него, ще ви покажа и пердетата, защото слагахме пердета. И това ще е за влога най-вероятно. Колата ще я паркирам, ще я заключа. Оставам тук, утре ще ходя да правя други неща. По нея трябва да оправя климатика, нещо има проблем. Няма фреон май, доколкото знам, защото не знам, нещо му има на климатика, трябва да го оправя. И евентуално трябва да сменя гранажния ремък, защото колата е на 150 000 км, сменя на 120, аз не разбирам, но ми казаха, че е за смяна и трябва да го сменя. Така че едни пари пак ще трябва да даме и сме на нулата. Anyway, това беше, само тя ми горе, това беше за колата, надявам се, ескейфа, чакай още път вънка да ви я покажа. Много макиев, как светва веднага, много е. Приятна е ключката. Ебе, още един път, ебе багажника да свалим. Малко е ниска. Малко е ниска. Но да, има някакви забележки. Сега тук примерно е пукнато стопчето малко. Голяма работа. Ело, малко е пукнато. И колко е пукнато малко стопчето? Голяма работа. Не влиза влага. Преди сте казали, дидо виж дали влиза влага, защото ако влиза влага трябва да го оправиш. Не, не влиза влага. Тествахме го, гледахме го. Валеше дъжд, изобщо не влиза влага. Така че всичко е наред. Няма влага. Няма влага. Стопове, мопове. Малко по-далеч. А, сега светят фаровите. Много яки фарове, брат. Да, това е количката и съм много горд с нея и ще се карам и ще си брамча. И каквото такова, живота продължава, канала върви, всичко върви. Струшете лайк бутона, не съм ви го казал. И да, напишете в коментарите. Кефи ли ва колата? Напишете това в коментарите. Какво мислите за Honda и японските коли като цяло, чай, че ще кажа нещо друго. Anyway, отиваме сега горе в апартамента. Така, следващата част от влога, приятели. Това сме вече горе в апартамента ми. При малко колата беше долу в подземния гараж. Това съм аз, както видяхте. Сложихме пердета този ден, най-накрая. Еги имаме пердета, бели. Тук са тъмни, защото това е малката спалня. Да може като направим ето така, хоп. И после направим ето така. Хоп. И ето така. Хоп. И... Кво искаш повече? Това е тъмнина. Може още по-тъмно там, като го такова мило, но сега не искам да... Да. И тук са някакви 98% не пропускат светлина, тея пердета. Да може някой като си легне да спи,
през деня, примерно, била нощ на нещо на друго, да просто да тако. Да му е приятно. В тази стая, тук ще ме е телевизора на тази стена, а е тук долу, от този край до този край, ще ме е бюрото. Тук са корено различни пердета. Бежеве. Бежеви перденца, много приятни между другото и пак са доста, доста закриват. Доста закриват. Ей, тук ще слагам римска штора, защото ние няма поръчахме да видим как ще стане, обаче без римска штора няма стане. Е доста, доста симпатично, така да го кажа. Пердета станаха топ. Боли ма сърцето само колко пари са дава за всяко едно нещо, като трябва да правите апартамент. Но, какво направиш, чакай да ги дръпнем тях. Да се отдалечим. И да, стана много яко. Между другото, светлината не мога да ви цъкна, ако ви цъкна лампата ще видите още колко по-яко се вижда, защото аз моите очи виждам много по-добре, отколкото от камерата. В момента виждам, че е много по-тъмно. Ама това е лимитация на камерата, не знаете. Котката е от тук ще се кача. Ще направя да стои зад пердетата. Да му е с такова. Е, тук ще е на нея катерушката и ще може да гледа навън катерушката. Ще го направя така, че да се събера там. Да. Тук също в тая спалня имаме такива пердета, като в другата спална деца 98 или 97% не пропускат светлина. Може да стане тъмно и приятно, защото тук ще е другия телевизор. И така, още не съм си купил матрак, не съм си купил и диван. Напишете ми какъв матрак и какъв диван да си купя, защото аз не знам. А сега ще пия една студена вода. Или няма пия тук вода. Защото няма как. Добре, това е за този влог, приятели. Показах ви най-новата им придобивка кола. Не мога да повярвам, че аз ще имам кола. Ще има специално видео за нея влог, където първо ще я закарам на автомивка да е лъсна. Прекрасно сам да се изчисте направо, мега яко вътре да е лъсна навсякъде. И ще ви я покажа по-обстойно. Главно ми пишете какво мислите за колата. Аз бях Дидак, ако ви харесва видеото, споделете го с приятел. Струшете лайк бутона. И ще се видим в следващото видео. Чао, нови срещи!